Айде, почва. Аз съм Сами Коси и днес ще направя комплекса 24.2. 20 прескачане на Тонка, кутията. няма проблеми, не снимаме вече. Няма проблеми, не снимам. Дъмбели. Елай, тя да те хване. 22,5. Сам. Ялпани, брат. Мани го Тони сега, няма да му държиме нищо. Малко, чакай малко. Скапан телефон. Добре. Да. Тук имаме от лостовете още 100 метра разстояние, но айде ще снимаме. Малко съм. 2,30. Това е, няма какво снимаме вече. Повод за набиране. Почваме с дъмбелите сам. Да. Така. Добре. Трябва да застанеш с гръб към мен. Зад линията. Тонка, искаш ли? Ти пусна таймер. Добре. Сам обърни дъмбелите да са с лице към кутията дъмбелите. Аз ще се върти, пък ти реши кога да почнеш без ръче. Ти почнеш от кръгови. Сам. 5, 4, 3, 2, 1. Хайде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, браво. 13, 14, 15, дъмбелите задължително ги оставяме на земята. 16, 17, 18, 19, още едно. Край, долу. Браво, имаме 30 набирания. Поправи си хвата, намажи си ръцете с талк. Стартираме с заключени лакти, брадата горе. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Добре, още 10 имаме. Почивай. Може да ги правиш по 2 или по едно, без значение. Важното е да се движим. Не се опитвай да гониш големи бройки. 1, 2, 3, 4, добре, 5, 4, 3, 2, 1, още 6 броя. 1, 2, 3, 4, 5, край. Окей, хващаме дъмбелите. Айде. Гоним поне 40. 1, 2, окей. 3, 4. Добре, дай ще ги караме на 4.
Айде, починахме достатъчно. Айде, пак 4. Дай. 1. 2. 3. 4. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Хващай. Вече сме на 8. 9. 10. 11. 12. Окей. Айде 4. Давай, давай, давай. Остават ни минута и 40 секунди. Давай, поне 30 трябва да направим. Накрая ще трябва да спринтираш, да знаеш. 13. 14. 15. 16. Добре. Тук имаме 15 там. Дъмбели. Дай. 17. 18. 19. Една минута ни остава. 20. Окей. Брои се. Така, искам да си починеш и последните 40 секунди да ги удариш на спринт. Имаш още 10 секунди преди последните 40 секунди. На 20 си трябва да направиш 10 за последните секунди, за да направим 30 поне. Така че, ето сега почваме. 3, 2, 1, давай. Макс до края. 21. 22. 23. Може да се навежеш малко напред, за да ти е по-лесно. 24. 25. Остават 20 секунди. Давай, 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 давай. 15 секунди. Хващай, хващай, 15 секунди. Започваш да почиваш. 25. Давай, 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 давай. Спринт, 10 секунди. 26. 27. Ще ти кажа кога спреш. Айде последно. 28. Окей. Добре. Първите 6 минути минаха. Да удостовериме дъмбелите. 28 броя. Така, имаш още време. Я, така, докато си почиваш. Бати гадната камера. Боре 60, да знаеш, че... Я дигни малко нагоре. Че не виждам. Да.
си, добре си. Та камера нищо не се вижда. Нищо. Те ще ми имат доверие. Дано ми имат доверие. Стартираме с щангата с 60 кг, 20 кг лост. И нататък може да броите. Или от бан. 28. Сам. Сега ще сложа щипки на щангата и то ще след 10-15 секунди стартираме. Стягай хубаво раменете горе и остава една секунда, за да задържиш да покажеш контрол на щангата. Ай, дай! Мощно, това е леко. Можеш много повече, така че ти точно не трябва да го мислиш. Просто изхвърляй. Хубаво грип. Поеми хубаво въздух. Горе стягай. Тегли. Ръж. Окей. Добре. Я да видим. Имаш още минута и половина. Да направим успешно на това и да направим на 70 успешно. Айде! Давай, минута и половина. Стягай се, починал си достатъчно вече. От 5 минути почиваш. Поеми хубаво въздух. Теглим хубаво с лактите нагоре. И не изпускаме въздух. Браво! Хвърляй! Само къде си по-загрял? Имаш 40 секунди. 35 секунди. Айде малко злобичка. Давай, 30 секунди. Стягай. Мощно. Нагоре. Хубав грип, да не мисли за хвата. И затягаме яко раменете. 20 секунди. Давай. Стой, пак ще опитаме. Изправи се горе, поеми въздух. Айде. Последно. Нещо за публиката? Благодаря много. Има път повече. Следващия. Си ми варна. Добре, трябва да покажем щангата. 70 кг неуспешен опит. На 66 имахме успешен опит. По 3 кг от жълтите на страна. И другото са петички. Петичка. Десетчици. Това е. Еми от нас толкова. Айде, до утре.